Здравейте, дами и господа, хора извънземни. Днес ще ви покажа, се наложи да кача едно извънредно клипче. Да, защото направих доста добра битка с КБ4 в битка с тир 9 ниво. Смятайте! Ма гледа само да оголема това да видите с какви танкове играят. Да, това е реплей, това вече е истински реплей. Не, че стана нещо, но за мен е доста добра битка и оцелях. Като за първа... Това е първата ми битка с КВ4 и оцелях. Доста добър танк. Да забравим отношенията. Значи, по отношение на скорост е среден, защото с добрия двигател ще дигате. Добре ще се движи танка с добрия двигател. По отношение на бронебойност пак е среден. Не се взимайте 9-то ниво оръдието. Според мен 9-то ниво оръдието на КВ4 е по-слабо, отколкото 8-то ниво, 3-то оръдие от 8-то и там второто. Вижте, сравните ги, но с това да се ползвам 8-то ниво. Да, доста добре. Защото взима повече дейвичи. Затова казвам, че по отношение на дейвича е среден, защото има едно оръдие с такъв, едно оръдие с накъв. И така, да продължим да се насладим малко на битката. Бием с на Клайв ли? Не Калъв. Клайв, нещо. Клайв. С напълно апгрейднат КВ4, само оръдието на 8 ниво. И сега ще го видите в действие. Те и нещата се развиват добре за нас. Да ги задължим. Хубаво ще да ги задължим те. Тук само пършинга доста ще ме изтощи по отношение на броня. Да, и бронята на КВ4 е доста брониран танк. Да. Затова съм кръстил това клипче. Танкомаха. Не. Няма да издавам как съм го кръстил. Гледайте, само без никакво прицелване. Бум! И той му беше. Сега е лъзото. Лъза. 112-ката е наред. И 112-ката трудно да го пробия. Не успявам да го пробия, не знаем защо. Така той се скри, затова пробваме тази 112-ка. Добре, ще издам как съм кръстил клипчето. Какво е да си животно? Или истинско животно. Едно от двете. Не се знае точно какво да кажа. Гледи, пак няма да го пробия. Да, 112 има доста добра броня. И до края на битката, да, тази главица ще унищожа. И с 2 изстрела. Бум. И сега чакаме вторият да зареди и да я довърши. За 100 кръв. Добре ще дойде. И ето. Сега отиваме да се опитаме да унищожим И6, но до края на битката ще бъде само това. Нещо повече. И6 няма да успеем да го унищожим. Нито поражения. Понеже си мисля, че е в гръб и не видях, че е ИС-6. Мислех, че е 112. Мислех, че ще го пробия. Но се оказа И6. И няма с поражения. Унищожиха го. Да, и това е до края на битката.
Така. Ако мога и утре ще кача 2-3 клипчета. 1-2 клипчета, най-много. Ще видим. Аз 2 клипчета, ама това беше извънредно и затова сега днеска ще станат 3. То ми отнема клипчета да направя някъде към 12-13 минути. До скоро! Това беше за днес и до скоро!